Здравейте хора! Днес сме на концерт. На наш концерт, който ние ще участваме в Народно читалище Тодор Пеев от 6 часа. Да. Ние ще бъдем там в 5:30. Ако някой иска да се срещне точно с нас, заповядайте. Читалище Тодор Пеев от 6 часа. На 1 ноември. 1 ноември е сега. Днес. И сега, днес. Сега ще ви покажем нашия поздрав. Ето сега нашия поздрав. Така, ако искате и вие, научете го и Ни пишете в коментарите. научили сте го или не. Не. Изпратете ни снимка или видео. Или ни тъгнете някъде просто. Да. Най-лесно. Изпратете на приятел, той може също да го научи с вас. На най-добрия Читалище Тодор Пеев.